Сега за едно грандиозно българско културно събитие в Москва тази вечер започват гастролите на Софийската опера на сцената на Болшой театър. Артистите ни ще представят 6 спектакъла. Какви са очакванията за гастрола? Сега ще научим от Миглена Стойчева. Миглена, имат ли руснаците интерес към гостуването на Софийската опера? Здравей, Филипа! Казвам ти здравей от Москва, от театрален площад номер 1, адреса на легендарния Болшой театър. Да, интересът към българските спектакли е огромен, не преувеличавам. Не е останал дори един непродаден билет и за 6 български спектакъла тук в Болшой театър. Тази вечер гастролът започва с постановката на Янините 9 братя, българско заглавие, което академик Пламен Карталов постави специално за сцената на Болшой театър за това гостуване. Очакванията са големи, защото това е единственото непознато заглавие, което ще представят българските артисти. Въпреки това има интерес заради славянската тема, която е много близка до светоусещането на руснаците, а и заради това, че много от масовите сцени в Янините 9 братя доста приличат на масовите сцени в Борис Годунов на Мусоргски, така че се очаква руснаците да харесат тази творба. Утре вечер пък националният ни балет излиза и тяхната отговорност е наистина голяма, защото вие знаете, Болшой театър е марката, която показва най-високо качество в световния балет, така че тук българските танцори ще бъдат гледани наистина под лупа. Руснаците чакат с интереси българския ринг. Насякъде тук в района са сложени билбордове на нашата технология. Това е и събитието, което тук се чака с голям интерес, защото в Болшой театър ринга на Вагнер не е показван, не е поставен, така че ще ви информираме за всичко интересно в следващите ни включвания от Москва. Продължаваме напред с включването от Москва на Жоро Любенов. Жоро, здравей! Как си? Добро утро, здравейте от Москва за втори ден. Включваме се на живо тук от руската столица, слушайки дискусията в студиото. Само мога да ви кажа, че музикалните новини тук от Русия са малко по-добри, всъщност може би и доста по-добри от тези, които вие съобщавате в момента на зрителите. По-добри са, защото знаете, започна с нощи тук на новата сцена на Болшой театър, на която се набираме в момента. Започна гастрола на Софийската опера и балет. То е с доста пъстра и богата програма, за която имахме възможност да ви разкажем в преките ни включвания. Започна с българско заглавие, с българска опера. Разбира се, това е съвсем символично, съвсем в духа на тази културна програма между България и Русия. И Янините 9 братя, опера, която пък скоро имаше премиерата в София, беше представена и пред руската публика. Какви са резултатите? Толкова пъти говорихме за Яна. Ето я Яна най-после в нашето утро. Това е Габи Георгиева, водещата звезда на операта. Добро утро! Добро утро! Радвам се. И вече камък ли падна от сърцето? Голям. Мина най-трудното и най-лошото. Да, за мен да. Да. Как мина? Как се чувствате? Как беше снощи? Залата беше пълна. Аплодира ви дълго време. Какви са емоциите след? Ами след емоциите са на удовлетворение. Щастлива съм, че бях на тая историческа сцена. Радвам се, публиката ни прие прекрасно и наистина камък падна от сърцето. Много дълго време се готвихме, 6 месеца репетирахме, така че това беше един прекрасен финал и увенчаване на нашия труд с успех. Много емоции, разбира се, много вълнение. За секунда да пропуснем господин Бучков, Петър Бучков, който пък е Георги Грозника, страшния брат на Яна, да, човека, който плаши всички, от когото се страхуват всички. При вас как е, господин Бучков? Също така голямо удовлетворение, голяма наслада, публиката ни прие страхотно, всички много се радваме, целият екип на добрия успех, който пожелахме. Имахте ли някакви притеснения? Разбира се, притеснения. Не всеки ден пееме на такова великолепно място, с такъв красив театър и добра акустика. Но това ни мотивира допълнително и още по-добре да се Всички казват, всички коментират едно и всички, включително и вие казвате тази важна дума, историческа сцена, историческо място, много важно точно за българската култура и не само, и за руската, разбира се, и за оперната, и балетната, и световната, да, така е наистина, много думи ще бъдат чути. Тоест, оценката за този гастрол първа ли ще започне да се дава? Да, надяваме се това да бъде една хубава традиция, която да се поднови и отново да бъдем гости на този театър и на другата и на тази сцена. Така, вашето самочувствие поне мъничко промени ли се след като излязахте на сцената на Болшой?
Не бих казала. Самочувствието е самочувствие. Просто е удовлетворение и радост, че си стъпил на тази сцена. Аз не пея за първи път на тази сцена. В 2003 съм пяла на другата, старата сцена. Така че щастлива съм, че отново се върнах тук и успях да пея на новата сцена. А имаше ли нещо специално, нещо специфично, или по-трудно да кажем, или поне нещо по-различно в вокалната техника, или всичко беше така, както си го познавате и както сте си го репетирали? Кое беше трудното? Нямаше трудно. Единствено, може би, все пак психологически човек е малко по-напрегнат, защото е на ново място и има голяма отговорност. Все пак това е началото на турнето. С отварянето на завесата първа запява Яна. Първото впечатление, знаем, че първото впечатление е изключително важно. В този смисъл това беше единствено така малко по-стресиращо, но като цяло беше удоволствие, защото тук акустиката е изключително добра и беше много по-приятно и по-лесно, чисто певчески. Защото акустиката е по-добра. Акустиката сигурно помага. Така усмихнат и добронамерен човек като вас, господин Бучков, лесно ли се отърсва от този зловреден и зъл герой, който трябва да прави? Мисля, че последните, да кажем, 2 месеца и преди премиерата Софийската си живея в един зъл свят и много трудно сега ще излезе, за да мога да се превъплътя във Вагнеровите образи. Да, оставате и за Вагнер. Оставам и за Вагнер, да. Какво прави един оперен певец, когато падне завесата? Ами, отлепи от земята. Просто, левитира известно време. Аз ви желая да имате много хубаво до изкарване до края на турнето. Оставате тук за 4 заглавия за тетралогията на Вагнер, които започват след 18 май на сцената, на историческата сцена на Болшой театър, така че ви благодаря за тази среща. Още няколко отзива ще чуем сега заради гастрола. Те са на един известен руски изкуствовед. Това е Валерия Федотова, която е наш гост, която разбира се, че гледа снощи цялата опера, цялото представление. Майя Праматарова пък е човека, който ще ни помага в този разговор с превода и тя работи в Българския културен институт в Москва. Но, госпожо Федотова, първите ви впечатления за това, което снощи видяхте от сцената на Болшой театър? Впечатление очень сильное, яркое. И по моему мнению, это, в общем-то... Впечатлението ми е много силно, много ярко и моето мнение е, че это шекспировский размах. Това е опера с Шекспиров размах. И я должна сказать, что прежде всего хочу отметить очень ясный, четкий, продуманный режиссерский план. И бих отбелязала първо много ясния, много четивен режисьорски концепт. И Павла Карталова. Замечательные мизансцены. На Пламен Карталов, великолепните мизансцени. Безусловно, мастер владеет оперной драматургией. Това е човек, който владее оперната драматургия, разкрива и чрез сценичен път. И глубоко постигает само същество музики. И постига музиката по един наистина сценичен начин. През цялото време, госпожо Федотова, българската делегация тук и българските артисти и българските журналисти се питаха, ще бъде ли интересно на руснаците тази история? Това е една история от 14 век. Дело в том, что эта история очень интересная. Да, наистина, историята е интересна, макар да е толкова древна. Но она интересна не только для русских. Она имеет такое всеобщее, глобальное. Тя според мен има не само национално, и глобално значение. Проблемы, которые поднимаются, оно свойственно... Проблемите са свойствени не само за България, те са общочовешки проблеми. Да, просто жизни людей. В жизни людей всегда бывают горе, счастье, доброта, войны, к сожалению, войны. Войните, уви, са част от нашето ежедневие. Трагедията и радостта са неотменна част, дори по време на война. Поэтому это произведение, оно очень актуальное. Написано еще в 30-е годы замечательным, тогда еще молодым болгарским композитором Любомиром Пипковым. Оно звучит очень съвременно. И за мен произведението на Пипков, написано в ранните години, през 30-те, звучи изключително актуално. Само може да ни радва нас като българи, че давате такава оценка за българския композитор Пипков. Благодаря ви за тази оценка. И 2 думи само за мястото на Пипков в руския културен живот също така. Познавате ли го? Конечно. Да, разбира се, ние познаваме Пипков. Конечно, он очень известен. Еще в 49 году 20 века, в середине 20 века, он начал контактировать
с российскими композиторами. Още през 1949 година той започва да общува с руски музиканти, руски композитори. Очень уважал Дмитрий Шостакович. Ценен е много Шостакович. И в 1949 году он приехал с монографическим концертом. И през 1949 година той пристига със свой концерт, который изпълнялся здесь совершенно който се рядом. изпълнява тук съвсем наблизо, през Он играл, улицата. Да, фортепианное трио вместе с выдающимся музыкантом Павлом Коганом и Мстиславом Ростроповичем. И с Коган и Ростропович той заедно изпълнява собственото си Добре, пианистично трио. казвате важни имена, свързани с българо-руската култура. Аз ви благодаря за това участие, за българските зрители, което направихте в момента на живо. Добър трамплин ли е този гастрол на Софийската опера и балет за тях? Гастролите са феноменални, защото наистина след 37 години за първи път идва Софийска опера и играе на две сцени. На новата сцена, на историческата сцена. Цял месец в Большой театър Софийска опера. Това според мен е феноменално и наистина е началото положено блестящо вчера и днес ще бъде продължено. Като едни възрожденци тук виждате Мая Праматарова, която се грижи за българо-руските културни връзки. Толкова за сега. Не само. Много хора стоят за това. Толкова с това включване. Ето така изглежда сцената, която тази вечер ще посрещне балета, след като снощи посрещна операта. Още веднъж ще се включим, за да ви разкажем с Сара Нора Кръстева и Маша Илиева, които са тук и които подготвят младия състав тази вечер. Така че до след малко отново ще се видим на живо от Москва. Тихо! 50% зрители. На кое му пречат, като колисите върват така? На което? Не те интересува. Не те интересува. Правиш промяна. Не, ти ми кажи защо викаше, какво стана? Защото момичетата още не познават сцената и бяха много близо до колисата. И тъй като тук е по-широк отвора, тъй като пътя има на колисите е по-дълъг, съответно те бяха наредени и имаше опасност да закачиме някой с колисата. Тоест това беше проблема и ние малко закъсняхме с тази промяна, за да не нараним някой. Това е. Сцената на Болшой е и чест, и престиж, и огромно удоволствие и мечта. За всеки балетен артист по света е така, не само за нас, наистина всеки. Това е люлката на класическия балет и наистина и голяма отговорност. Кое е според теб най-голямото качество на твоя балет, на твоите момчета и момичета? На първо място дисциплината, която имаме. В момента сме един много хубав колектив и най-хубавото им качество като такъв колектив е силният емоционален заряд, който притежава тази трупа. Марта, имаш ли много време още? Колкото?
След 10 на минути след това Пададио съм аз. Нищо не ме плаши. Аз съм смело момиче и съм играла много отговорни спектакли. Емоцията тук наистина е по-голяма, но човек се учи да я контролира и да запазва така самообладание, така че просто се надявам да е ден за всички, защото всички изглеждат прекрасно и да имаме късмет. Късмет най-вече си пожелавам. Ами аз по принцип не се притеснявам, но в момента новото, което е за нас, е наклона на сцената. Примерно ако скачаш, слизаш надолу по сцената, имаш повече височина, нали? Или съответно за пируети баланса е на различна ос, нали? Опасно ли е да паднеш? Възможно ли е? Възможно е, все пак. Различно е. Повечето ме притеснява в момента големината на сцената, ако трябва да съм честен. Малко е странно, но свиква се. На втория, трети ден се свиква вече. Сме тук, работим, репетираме, добре. Ако може, има предимства, ако може да се научим да ги използваме, ще е най-добре. Чисто емоционално сега по-различно ли ти е всичко тази вечер днес? Ами за сега не знам, ще видим до вечера. Не знам. Ще видим до вечера. Може би ще бъде по-различно, все пак е Болшой театър. Всяко дете ли като балерина мечтае за това място и за тази сцена? Ами да, поне при нас в нашата професия, всяко едно дете, което играе балет, мечтае да стъпи в Болшой, защото това е най-високото стъпало за нас. Така че днеска искам да се насладя на момента. Не излизам със страх. Всички сме много нахъсани, много се радваме и всичко ще бъде наред. И се надявам, че хората много ще ни харесат и публиката тук ще ни хареса много. В смисъл, че се дърпаш назад, аз се опитвам напред. Да, леко да пусна. Защото вече по принцип от това между време е перфектно. Тръгнали напред. Знам, но ти си отиди напред и да просто така. Добре. Какво? Абсолютна мечта да се танцува на тази сцена, която се сбъдна, за щастие. Много подготовка, много емоции, много труд, много пот и надявам се да се увещая с успех. Коя би била за теб най-голямата награда? Кое е най-ценното нещо? Най-ценното? Публиката, емоцията и аплаузите на публиката. Това. Надявам се да ни усетят, да вземат от нашата енергия и да бъдат така емоционално заситени, доволни, щастливи. Сминявам се. В балета блестят Марта и Никола, разбира се, главните роли, но всички останали. Вие сте малко като мускетари, нали? За принципа на задължителност. Всички за един, да, задължително сме така. И така трябва да бъдем. Всеки си тежи на собственото място и за да се получи един спектакъл са важни всички от първия до последния. А звездите, Марта и Никола, те са си звезди, аз за тях не се притеснявам за наклона. Те обиколиха целия свят и те имат достатъчно много опит и рутина зад гърба си. За тях изобщо не се притеснявам. Притеснявам се за младите, защото младостта си има и своите положителни, но и отрицателни черти. Надявам се тук да не стане пренавиване и такова желание
да очудиме света, надали. Ние сме все пак в Болшой театър. Просто трябва да бъдат спокойни и да покажат това силната ни страна, точно емоционалния заряд, за който говорих преди малко. От една страна това е просто поредният спектакъл, но от друга това е спектакъл на сцената на Болшой, една от най-великите сцени в света. Не можем да си позволим мисълта, че излизаме точно тук да ни плаши. Трябва просто да излезем и да бъдем перфектни. Това е мечтата на всеки балетист. Няма смисъл да се захващаш с нещо, ако не се целиш към върха. А за балета, това е Болшой. И всъщност моята мечта не, че не е била да танцувам тук. Мен ми е било мечта да гледам спектакъл, а това в момента е нещо дори Две мечти наведнъж. много повече от мечти. Но просто сбъдва се. Тази вечер нямам търпение. Много се вълнуваме всички и мисля, че спектакъла ще мине доста. Малко съм притеснен, но всеки спектакъл е истинска благословия. Имаме късмета да обичаме това, което вършим и да споделяме това чувство с публиката. Нямам търпение да се кача на московската сцена. Аз съм чужденец, но тази вечер 100% ще защитавам престижа на българския балет. Наистина искам да видя какво ще кажат хората за нас, как ще ни оценят. Защото ние даваме всичко от себе. Защо не си готова? Защото участвам в следващото действие, имам малко повече време и бях зрител до сега и сега ще се подготвя. Да не закъснееш от тебе да се подготвяш. Имаме време. Успех! Да си впишеш биографията, че си имал спектакъл на Болшой театър, това е много. Наистина много. Най-сетне стигнах до тази сцена, нали? Мечтата на всяка балерина. Няма как, това е извора. Всеки мечтае да е тук. И ние имаме това огромно удоволствие. Никога не съм вярвала, че може да танцуваме тук. Супер се чувствам, това са уникални възможности. Идваме в Болшой, това е уникално чувство да дойдеш да танцуваш тук. Емоцията да танцуваш на сцената на Болшой театър е невероятна наистина и това, че успяхме да стигнем до тук за нашата трупа е невероятно. Да, емоцията наистина е голяма, но притеснение не мисля, че има. Не знам, притеснение не е точно. Тръпка, адреналин, нали, има. А чувстваш ли се готов за шоуто тази вечер? С сили и с много емоция и радост съм подготвен за спектакъл. Няма да се представим по-зле от тях. Може би като бройка, като масовка, нали, като цяло, декор и всичко при тях е много по-богато. Като цяло и много повече хора има. Ние сме по-малка трупа, но много качествена. А подобни турнета и гастроли мотивират ли те въобще да се занимаваш и да танцуваш? Казват ли твоите приятели, каква професия си избрал, що си балетист? О, да, много пъти са ме питали, но нашата професия при нея уникалното е, че няма ден с ден. Ние нямаме един и същи ден. Всеки ден е различен. Виждаш целия свят, го виждаш, което е вау, но специално за танцуване мен ми е най-тръпка да танцуваме на нашата сцена. Аз си обожавам нашата публика, наистина най-много харесвам, най-ми е приятно, чувствам се вкъщи на нашата сцена, на другите сцени има притеснение, различно е, танцуваш на гости, както се казва, нали? Но да, това е най-хубавото на нашата професия. Хората, нали казват, ако имах още един ден, ще да се подготвя. Винаги е така. Не, този път не е. Ние имахме достатъчно време, така че сме абсолютно готови. Обикновено е това, ако имаш още един ден... Ще да се подготвя по-добре, ако имах още един ден. Не искам повече дни, готови сме. Кое е най-важното? Кое ти ще ти донесе най-голямо удоволствие? Когато вляза в спектакъл абсолютно освободена, с усещането да съм аз, тогава като че ли са най-хубавите спектакли. Естествено, когато магията има, защото спектаклите са много и не винаги ти я усещаш. По някой път си изключително натоварен с техническите неща. Но когато вляза с освободена глава, спокойна и самоуверена, наистина си като в приказка. Абсолютно изключвам от реалността
и се потапям в сюжета. Много е магично, много е хубаво, с думи не мога да го опиша. Тук вътре усещането. Яните две братя не е само опера. Аз бих нарекал една Шекспирова музикална драма, в която всички герои са толкова метафорични и обгърнати в една иносказателност, която иска наистина ключ, разчитане в тяхното пренасене от сцената към съвременната публика. Тъй като това иносказание, което тегли още от времето на генезиса на творбата, заложен от триизмерността на самата концепция на композитора, народното песено творчество, самия разказ на Никола Веселинов, тази историчност и легендарност на сюжета, това е добре. Но едва ли само това е бръкнало в душата на композитора да извади от себе си това произведение. Той живее в едно много смутно и кърваво време за нашата страна. Това е терора 23-та година и последвалия 25-та година. Септемврийските въстания от това време са били погромни за интелектуалците също. И от тези разкази с композитора, които в една такава близост на взаимодействие и сътрудничество и коопериране на моето желание аз да разбера максимума от живия извор, наистина лъхаха като един бунт неговите спомени срещу това, което той като млад човек, преди още да замине за Париж да учи музика, му е влияло и въздействало. Така че живота, в който той е живял, е бил барометъра и провокатора на едно мислене на един съвременен човек. Съвсем сам, без някой да ме е карал, взех нотния материал и започнах да го визуализирам в моето въображение, как биха изглеждали тези ноти от купчината листа, от които се гради всяка една подвързана партитура. Както и при Вагнер, така и при Пипков, музиката е много въздействаща и свързана с онази метафоричност на идеите, които те карат да мислиш оттатък петолинието. Това не е свързано само с нотния текст или с словесния текст, защото текста и музиката има значение, ако те се превърнат в ситуация.
И тези ситуации и видения огнени, които лъха от музиката, трансформирани в режисьорските импулси и пориви, как биха се преплетили тези ракурси и тези проекции, даваше за мене онова, което отключваше онази енергия, която визуализираше на сцена. Не мога да обясня точно как е ставало, но аз много слушах музиката, много внимателно я гледах и си я представях как това не слушане само, а виждане ще се превърне в едно звукосъзерцание. Други път да не си посмеял без мене била да купуваш. Да се знае, че в тая къща винаги най-старият брат ще се слуша. Друго нещо е гривната, а то игла. Докато видиш какво е, изтървал си я и вече не можеш намери я никога. Ето, оп! Сега, стоп. Не му обяснявай, а повелително му казвай своето решение. Тая гривна аз ще я изхвърля, тази игла. Затова няма хвърли в портала, а просто с лек ход назад. Друго нещо е гривната, а то е игла. Докато видиш какво е, изтървал си го. Ето! Ето! Тук трябваше да се отиде в една много категорична кладенчова, бих казал, дълбока търсачка, защото и с единия художник Иван Савов, и с другия Свен Йонке, ние намерихме почти идеални ракурси на обединяване на нашите идеи. Слушах тази експресионистична музика. Много хубава българска опера, която ми даде едно настроение да потърся сценографията в тъмни гами. Това именно експресионистично усещане създаде сцената в черно и бяло. Символично, органично въздействие потърсих. Дървото символ на живота, на смъртта, като алегория на това преобразуване в различни състояния на неговата същност. И при Вагнер също имаме едно дърво свещения ясен, а тук аз избрах дървото на живота като дърво род, дърво съдба, дърво човек, дърво род, семейство, нация. We have a very minimal approach in general to our scenography, so we use very little materials and try to express everything. Това определи и минималистичния ми подход в сценографията. Просто употребявам малко материали и с тях създавам самата история, образи, метафора. Така имам възможност да създам историята чрез един материал. We have here also other materials which are a part of this machine which is transporting. Имаме тук и друг материал, който е част от тази машина, която транспортира от едно колело към друго колело материята и по този начин се получава усещането за преливане на вода от едно в друго. Метафора на вечния кръг. Работим с тези символи, с метафората на дървото, което е символ на семейния дом и други. Така че разказваме цялата история чрез метафора. Накрая всичко това се срутваше и изпепеляваше и изчезваше. Алегория на историческото зло е падането на България под турско робство.
По същия начин си отиваше един голям български род. Яна с 9 си братя и майка й. Аз много обичам да работя с артистите и този жив контакт с тях, ако не формира моето виждане за ролята, тогава за какво е интерпретатора? Защото освен да се пее, трябва и да се интерпретира. И естествено, че поднасянето на текста като в драматичен театър в моята работа е първостепенно. Събират се двеите. Робски дни идат. Робски дни идат. Отделете глагола от робски. С мене. Робски дни идат. А не дни. Няма да правите легато. Робски дни. Чакай. Робски дни само. Робски дни. Антракт. Идат. Когато се знае музикалната форма и какво иска да каже партитурата, е първостепенно. Така че артиста, освен че пее и звукоизвлича текст чрез гласа си, той трябва да въздейства. И нашите артисти бяха изключителни. Аз съм щастлив да видя един резултат в един дълъг творчески процес, на който те бяха изцяло отдадени и обсебени. Тук застани. Какво ще закусваш до вечера? От тук ли? Какво ще закусваш след малко? Някой плъх. Да. Чумата? Тихо, жени! Куца. Естествено, един певец е първото нещо, което е поглежда, да види дали вокалността на задачата е за неговия глас. Естествено, че те първо трябваше да обикнат нотния текст, вокалния текст, че е за техния глас, че няма да им повреди гласовете, че ще им направи удоволствието. И точно в това, че тук, както и при Вагнер, стихомелодията е водеща, речитативността, напевността, не в смисъл на Белкантово само линеарно водене на една фраза, всяка дума, всеки такт да бъде част от душата и света на героя, в чиято кожа един артист влиза. Аз мисля,
По зъбите! Аз мисля, подскочи. Аз мисля по зъбите. Който е редкозъб, той е щедър. Значи, който е редкозъб, редкозъб, нали? Който е редкозъб. Не, който е редкозъб и служи в редките зъби пръстите. Който е редкозъб, той е щедър. После? Толкова. Той е щедър. Той е щедър. Естествено, че всяка дума е важна. Не може да се пренебрегнат важни запетайки в мисълта на героя, когато той има да спре, да помисли, рязко да реагира или да потърси друг вид динамизъм в отношението си към формирането на вокална фраза. Гласът трябва да има цвят. Това е цвят на бунта, на желанието да бъде наказан. Само текст. Работете с мисъл, сърце, воля. Каквото измислиш, това излиза от звука. Георгие, не е друг той е. Не. Искам по-скоро. Тъмно. Георгие, не е друг той е. Така, на по-висока позиция. Георгие, не е друг той е. Пеене без енергия, но нищо. Нищо. Този процес иска обучение, иска последователност, иска отдаденост на голям труд. Чакайте! Които пускат по пара, милостиви са, Бог ги обича! Които пускат по 2 пари, тях двойно ги обича! Които нищо не пускат, те са дяволски синове! Това трудолюбие артистите на Софийската опера го показаха и те бяха изключителни в двете премиерни вечери на сцената в София и в Москва. Аз съм истински щастлив и благодарен на тези артисти. Имах 2 състава и те бяха уникални. Яро, ти и соколите чуваш за помен. Стана 9 години. Не са чули призивен зов. Кри! Пламен Петров е много емоционален човек. Всичкото това се предава на целия състав. И успява да ни запали всеки един от нас. И най-малкият, ето той в момента е на сцената, най-вероятно. Успява и най-малкият детайл не му обягва, най-малката роля да я разработи, да я прави. И нищо не е оставено. Един празен такт, едно празно време не е оставено без някаква задача за нас, артистите. Надяваме се, че ще оправдаем и неговото доверие. Ами в тази концепция Яна е възмездието за посегателството върху братята, върху нейните братя, върху ангел, който е олицетворение на творческото начало, на изкуството, на таланта. Това е Яна, възмездието. Това е основната сюжетна линия, която искаме да поставим в операта. Това е тази завист към близкия, към рода. Защото ето виждате ли, Любомир Пипков е взел, да кажем, не едно село, за пример, не един град, ами взел едно семейство, най-малката градивна клетка на обществото ни. И го е дал за пример. Как дори братската завист, единия брат към другия, когато единия притежава талант и има някакъв изход от дадена ситуация, другият завижда и не желае такъв изход да има и такова по-добро бъдеще с брат си. Тази завист, тя е унищожителна, тя е безпочвена и
в развоя на операта се вижда докъде и как води тя. Когато започнахме с академик Карталов този проект в началото на сезона, ние бяхме почнали подготовка в края на миналия сезон, всъщност. Когато започнахме, той през цялото време казваше: спешно всичко трябва да е готово, спешно всичко трябва да е готово, защото не подозирате какво ни чака. Истината е, че ние наистина не подозирахме какво ни чака. Това приключение, операта Янините 9 братя, от младият Любомир Пипков, просто е изключителен шедьовър. Аз лично, от моя така вече скромен оперно-диригентски опит, не намирам аналог в литературата на тази опера. Тя е изключителна. Това е една творба, която съчетава в себе си изяществото на камерната музика и камерното музициране и прецизността на камерното музициране с изключително огромните, ярки, бързи, сложни, метроритмични, грандиозни хорови кулминации и оркестрови кулминации. Музикалният език на Пипков е съвършенно различен от това, което обикновенно ние представяме на нашата публика и на нашата аудитория. Това е един език, който не може, според мен, да бъде никъде по света сбъркан с друг автор. Аз и Николас Пейн обичаме да говорим за оперни спектакли, впечатления, но младото поколение и колеги тук на конференцията поставят въпроса за това, какво означава една оперна компания за града, за да го направи по-добро място за живеене. Каква е неговата мисия в живота на обществото? Какво означава операта в съвремието ни? Why opera companies matter today. Опера Европа е професионална организация, която си задава трудни въпроси и търси отговори заедно за проблемите. Последният спектакъл на българската опера беше голямо изживяване за мен. Не познавам композитора и историята на този регион, но колко вълнуващ и потресаващ е сюжета. Също и изпълнението. С изключително силно внушение. Колко болезнена и тъжна история. Незабравимо изживяване, а постановката е забележителна. Естественият логичен ход на програмирането беше нейното премиерно представяне на сцената на Болшой театър в Москва. Пипков е познат на историците още от 1949 година, когато е имал свои представения и по-късно с Антигона 43 с Момчил, при гостуване на Софийската опера в предишни периоди до 1989. Почти 40 години след това стана един друг факт, когато по друг начин се организира и финансира цялото гостуване. Това означава, че пренасенето от една европейска опера, като Софийската, към сцената на един от най-големите оперни театри е един заслужен резултат да покажем труда на българските оперни артисти и по света. А кулминацията на гостуването естествено е тетралогията на Вагнер, композитор, който много рядко последните години е звучал на сцената на този голям театър.
благодарен съм на това доверие, което ми даде ръководството на Болшой театър в лицето на генералния директор, професор Урин. Едно професионално не само доверие, но и отношение да се даде възможност този театър да бъде показан след толкова години в Москва. И то с репертуар, който те нямат. Аз пък исках да поставя на едно творческо, дързостно изпитание балета на Софийската опера да премери сам със себе си сили на какво ниво е. Те трябва да ви кажа, че бяха блестящи. Такъв спектакъл направиха, че публиката не ги пускаше повече от 15 минути да се затвори завесата. Това се случи с цикъла на тетралогията и с Сияйните братя. Отзивите са много положителни и благодарни. Получаваме писма, че им липсваме. На някои от тях имаше едно изключително сработване с техническите служби между двата театъра. За мен беше важно Софийската опера да бъде мобилизирана, да бъде абсолютно способна да покаже своя ръст и своите големи качества и когато се върне от такова голямо и дързостно представяне, да стане още по-добра и този стимул да бъде едно зареждащо, енергийно, ново летене в следващи проекти. Но на първо място работим в България, за нашата публика и веднага забелязах, че оркестърът е много по-добър, хора е много по-добър, балета е много по-добър, артистите са много по-добри. Ето на тези стимули и тези открити полети на високо, към високи върхове, правят и по-силни хората. Владимир Георгиевич, откъде започна всичко? Как Софийската опера и балет след 37 години се оказа на сцената на Болшой театър? Човек трябва да умее да се сприятелява. Много добре съм запознат с господин Карталов. Неведнъж сме се засичали на различни събития и срещи. Господин Карталов дойде при нас, обсъдихме възможностите на нашето сътрудничество и тогава се роди идеята за турне на Софийската опера и балет в Болшой театър в Москва. И тогава казах, защо пък не? И ето го резултата. Не изминаха и 2 години от първата ни среща разговор. Оказа се, че е възможно да се намери и време в Болшой театър. Възможно е да се намерят и финанси за проекта, тъй като това е един доста скъп проект. Както разбирам, помогнала и факта, че България има европредседателство в момента. И в крайна сметка запретнахме ръкавите и започнахме да подготвяме гастролите. Това е. Що вас? Кое най-много ви безпокоеше вас и академик Карталов? Безпокоеше ни само едно нещо. Всичко, което касаеше организационните въпроси, не ни безпокоеше. А това как ще приеме спектаклите публиката. Имаше в някаква степен опасения. Най-много ни притесняваше как ще се възприеме българската опера на Любомир Пипков, тъй като тази опера е напълно неизвестна в Русия и не я знаят. Точно тогава ме нямаше и за тях за 2 дни, но мога да кажа за отзивите, които разбрах,
че операта е преминала доста успешно. Тези, които обичат и разбират операта, с интерес са възприели спектакъла. Сега ще чакаме рецензията на критиците. Какво ще кажат специалистите? На пресконференцията споменахте, че всички билети за спектаклите са продадени. А към кой от спектаклите имаше най-голям интерес? Към всички. Бих могъл да кажа, че най-бързо се продадоха билетите за Вагнер и Корсар. Доста по-бавно вървеше продажбата за Янина и за 9 братя на Любомир Пипков, поради това, че това произведение е напълно неизвестно у нас. Но преди самата премиера всички билети вече бяха продадени. До момента оправдават ли българските ви колеги вашите очаквания? По първоначални отзиви, да. И искам да им пожелая успех, защото в интерес на истината главният оперен изпит все още предстои. И това е Вагнер. Знам, че и специалистите с нетърпение очакват тетралогията, тъй като Вагнер не гостува често на руската сцена. Имаше една успешна постановка на Валерий Георгиев на опера на Вагнер, но това беше доста отдавна. Нямам спомен в руските оперни театри да има такива големи проекти, като този на академик Карталов. Това, което Софийската опера представя, предизвика особено голям интерес и то предстои. Да преминем към Вагнер. Какво очаквате от тетралогията на Вагнер "Пръстена на Небелунга"? И не е ли прекалено смело 4 вечери подред да се поставя Вагнер, предвид, че от 1941 година не е бил поставен този автор в Москва? Вагнер се е поставил, но никога не е имал тетралогия. Знаете ли какво ще ви кажа? При нас в Русия казваме: който не рискува, той не пие после шампанско. Нашата работа е творческа и в нея печелят онези, които рискуват. А дали ще издържи, това ще зависи от 3 компонента. При Вагнер това е на първо място музикалната съставна. И разбира се, това е оркестъра. Не всеки музикален колектив притежава умението да изпълнява Вагнер. И ако Софийската опера покаже своята гледна точка и своето разбиране за Вагнер, то това би било най-ценното. На второ място са гласовете. Всичките, без изключение, са изключително трудни, невероятно сложни вокални партии. Дълбоко се надявам, че всичко това ще има вокално покритие. И заключителен, най-последен компонент бих сложил това, че оперите на Вагнер предполагат и дават възможност за много неординарни режисьорски и художествени решения. Оркестъра и гласовете бих сложил на първо място. И на второ е режисьорското решение. При това отново ще повторя, че сюжетите, които са основни на митологията, дават възможност за най-различна интерпретация и то най-неочаквана. От това също се интересуват любителите на операта, които ще дойдат на спектакъл. В хода на събитията и предвид впечатленията, логично ли е да очакваме Болшой театър на Софийската сцена? С удоволствие бихме дошли. Веднага мога да ви кажа, че с удоволствие ще дойдем в София и ако ще има възможност да ни приемете. Веднага мога да кажа, че с удоволствие ще дойдем в София, ако ще има възможност да ни приемете. Доста сме скъпи. Шегувам се, не става въпрос за някаква цена, а за чисто реалните разходи. Ние сме много голяма група. В нашите спектакли са заети огромно количество артисти. Всеки път организацията на едни такива гастроли изисква стабилно финансиране. Ако успеем да решим този проблем, то с удоволствие ще дойдем в София. Наистина с удоволствие ще дойдем в София, защото обичаме България, добре познаваме България, знаем колко приветливо се отнасят в България към руски театър и се надявам на същото отношение и към Болшой театър. Често идваме в България. Много от нашите артисти често гастролират тук. Ще видим. Дай Бог, ако ни се отдаде възможност да дойдем с удоволствие. Владимир Георгиевич, и като заключение, какви са вашите лични впечатления, препоръки и пожелания? Бих искал да пожелая успешно завършване на гастролите. Това е първото нещо, което бих искал да пожелая. Успешно и успешно приключване на турнето, защото ще повторя, предстои най-сложното. Бих искал да пожелая на Българския оперен театър късмет. На днешно време късмет е много важен. Бих искал да пожелая още нещо. Днес не е лесно да се развива изкуството, било то театрално или друго. Светът е зает със съвсем други проблеми. Бих искал да пожелая Софийската опера и балет, както е била, така и да продължи да бъде важен и главен театър за ръководството на България. Много е важно тези, които отговарят за оперния театър, да разбират неговата значимост, колко е важен и колко му е необходимо да му се помага в тези толкова трудни времена. Пожелавам на операта успех, късмет и много добри зрители.
Изключително важна бе датата 12 май за Софийската опера и балет. След близо 40 годишна пауза, българските изпълнители и балетисти стъпиха отново на руската сцена. И то не къде да е, а на сцената на Большой театър, който предостави за гастролите на операта и двете си сцени – новата и историческата. Такова гостоприемство в истинския смисъл на думата Большой театър скоро не е оказвал на колеги от чужбина. Това бе една моя мечта, заяви академик Карталов. А мечтите се сбъдват, допълни той. Преди време е направил концерт на сцената на Большой театър и тогава му е хрумнала идеята да докара нашата опера и балет тук, на тази сцена. И ето поредното доказателство, че мечтите се сбъдват, каза за БТА академик Карталов по време на приема, даден от Большой театър на българските артисти след блестящото им представяне. С пълна тишина и затаен дъх посрещна руската публика артистите от България. Изпратиха ги на крак с бурни, нестихващи аплодисменти и викове «Браво!». С пълен успех се увенча първото представление на Софийската опера и балет в Москва на новата сцена на Большой театър.